Така, здравейте, днес имаме поредна среща. Реално тази ни е за октомври, нищо, че я правиме, нали, да кажем, края на... Почти вече сме в ноември 2, така. Така. Днес ще разгледаме наталната карта на Тина Търнър, която почина 2023 година. Родена е 39-та. Сега, аз между другото съм гледала с моята учителка този хороскоп и ми се стори доста интересен, затова ви го предложих. Но също ми беше доста интересен и на Джейн Фонда, но няма значение. Смисъл, това, което също исках да ви кажа, помните, че гледахме на Джеф Безос, тази първата жена, с която се разведе. После, ако искате, просто си проверете да видите. Много интересно, че тя прави някаква благотворителност без да дава гласност, ама наистина дава много пари. И това се вижда в как да кажа, фигурата на братя и там други неща да помага, има фигура на родители, нали, виждат се тези неща, но при нея наистина много силно изразено. Няма да я разглеждаме подробно, защото може би не е толкова известна и не ни е позната. Какво искам да кажа за известните личности? Много често гледаме известни личности, които вече са починали. Ние това го правиме с цел учебна, целта ни е учебна, да кажем. Но препоръката на моята учителка, и аз наистина, как да ви кажа, ако някой е починал, няма смисъл, т.е. не му правете, дори просто е така да кажем, от любопитство, дай да видим какво е било, нали, може да е някой наш близък, за който ни е мъчно или нещо, но защото всяко едно такова, дори сега това, че ще говорим, нали, това е един вид малко така, как да кажа, влизаме, намесваме се в... не знам дали ще ме разберете, но това е починал човек, нали, все пак. Така. Ако имате наистина такива близки познати, няма смисъл, т.е. това е едно от нещата, за които не се използва и дзена. А второто нещо беше за лотария. Сега тук вече вие не знаете все още, това е свързано с оракула. Значи не използваме оракула, за да попитаме кои числа ще са печелившите, въпреки че моята учителка още първите години тя е направила проба и е направила с някаква малка сума и наистина, нали, оказало се, че, нали, дава отговори и дзена. Но защо не се прави? Защото така си натрупваме, как да кажем, взимаме назаем все едно нещо, което не ни е дадено. И в следващия живот трябва да го върнем. Как ще го върнем? Не се знае. Може да имаме някой недъг, може да се родиме с някакъв дефект или разбирате ли? Просто всичко е премерено, нали? Не може да излъжем. Нали? Айде сега аз разбирам от идзен. Само секунда, извиняйте, не знам защо. Като почвам да говоря, секунда. Това, че разбираме и дзена и няма значение, може да някакви други методи да използвате. Примерно да кажете, дайте сега да видим числата от тотото, нали не. Така, значи разбрахме се. Сега Тина Търнър гледаме с цел учебна цел, нали, да кажем, ако има нещо, нали, така да не нарушим спокойствието. Ще пусна екрана и да видим какво имаме при нея. Също доста интересно, защото не е бил изобщо лесен живота, въпреки че отстрани погледнато, нали, тя е доста известна, някои ще кажат и много богата и, нали, каквото още искате, кажете за нея, но само тя си знае реално какво ѝ е било. Така, пускам на голям екран, за да се вижда. Така, мога да кажа, че датата и часа са, да кажем, са нейните. Тук няма голямо съмнение, защото някой път за някоя известна личност, примерно както беше с Григор, особено българските, не знам, за българските известни личности по-трудно, може би, защото не са чак толкова известни, да знам, международно и не мога да открия часовете на раждане, дали са верни. И си мисля, че те просто не искат да се знае, крият се, нали? Така, родена е в година на заека. Значи годишен знак при нея е заек, а личното и животно е дракон. В фигурата на деца и може да видите, че под линията на ас имаме скрита фигурата на жена пари.
И сега първото, което трябва тук да си дадете сметка е, че всъщност тя е имала пари. Тоест, липсата, както много пъти съм казвала, липсата на дадена фигура не означава, че това точно в живота ще ни липсва. Най-вероятно, това ще го видим сега в биографията, защото не си я спомням, нали, наизуст. Сега тук съм си извадила неща, съм записала, питам и чата, защото да ми даде по-актуализирана информация. Вие, ако нещо сте открили, ще кажете, но със сигурност е имала тя периоди, в които парите, изобщо така, имала проблем с парите. И липсата също се превеждаше като, че на нея фикс идея, или как да кажа, не фикс идея, но това не е била целта в живота, нали, да трупа пари. Да, тя е имала със сигурност, не знам точно с какви, сега ще видим информацията. Със сигурност дори сигурно остава някакво наследство, някакви парични суми, но най-вероятно на нея това не е било приоритет, да кажем. Но понеже тази фигура е скрита под линията на аз, подсещам, вероятността да се проявява е по-голяма. Когато имаме дадена липса и тя е под някоя друга линия, нали, в случая при нея съвпада точно с аза. Това означава, че някой път дори тя има като, сега не мога да кажа една двойственост, но да кажем, тя е като фигурата на деца, нали, така жизнена, по-детски наивна някой път, искала е някой да се грижи за нея. Нали, всичките тия неща са валидни за нея, но в същото време можем да разгледаме и фигурата на жена пари, каква информация ни даваше. Тоест в фигурата на жена, когато си жената държи на външния си вид, грижи се за другите, има така като едно майчинско чувство, нали, да се притеснява за другите, да има афинитет към, сега тук общо казвам към парите, но някой път това се изразява примерно счетоводство, може дори лекар да стане човека с тази фигура, нали, това, което е свързано най-общо казано с парите и с грижата като, нали, като майка, като майчинското чувство. Нали, затова е жена пари. Така. Та, когато е под линията на аз, и понеже виждате, че има една, тук между другото оценката съм забравила, и я да видим колко е оценката, сега ще ви кажа. На жена пари имаме един минус. Обаче имаме една стъпка 5-4, това е хубава, силна стъпка. Значи тук липсва един минус. Да кажем, тук енергията не е чак толкова ниска, дори ако разгледаме фигурата на деца, тя е с 2 минуса и стъпка 5-7. Докато жена пари е с само един минус и с по-добра енергия. Тоест, разбирате ли, вероятността тази фигура да се показва е доста по-голяма. Така, айде сега да видим малко от биографията, за да не е само гола. Да видим аз какво имам записано. Виждаме, понеже започваме от ранното и детство, виждате, че на първа още линия има мутация. Това веднага трябва да ви наведе на мисълта, че тя е имала някакви затруднения. След това вече, като разгледаме оценката и като видим кои фигури са се променяли, но виждате, стъпка 10, това е някакво приключване, значи при нея е имало промени със сигурност. Фигурата на мъж работа и жена пари. Как се тълкува това най-общо, като го видите? Нали, разбира се, питате човека, но преди да го попитате, със сигурност вече знаете, че на него първите години, да кажем до към 15 годишна възраст, може да е плюс, може да е минус, нали, може да е до 14, нали, но все пак най-първия етап от живота, затруднения парични със сигурност, може дори жена пари да се разгледа като фигурата на майката, а мъж работа също фигурата на бащата. И ето тази линия, това е Ян линията. Когато имаме Ян линия, тя се свързва пак с мъжа или с бащата, ако беше, нали, тук също имаме пък Ин е жената. Така че много често и също когато гледате фигурата на родители, ако да кажем там има някакво затруднение, като видите коя е линията, Ин ли е, Ян ли е, може да попитате с бащата или с майка ти. Сега има едно изключение. Някой път в едно семейство жената е по-водещата фигура. И всъщност реално майката е била все едно бащата. Разбирате ли? Все едно разменени роли. И някой път се е случвало да кажеш с майката или си имал проблеми, защото виждаш Ин линията. Обаче човека казва не с баща ми. И ти след това питаш, добре, ама във вашето семейство, нали, кой беше по-активния, реално кой беше мъжа, нали?
И примерно човекът ти казва ми майка ми носеше панталона, тя, нали, трябваше, нали, така са се стекли обстоятелствата, че, разбирате, в такъв случай може да има като, то не е грешка, а просто човека ще каже, нали, ти сега казваш майка ми, той е било баща ми. Но точно това е обяснението, че, например, ти виждаш коя енергия е била водеща. И затова следващия въпрос е да попиташ, добре, ама чакай да видим всъщност майка ти ли беше в ролята на майка или, нали, кой с коя роля беше. Така. Сега за Тина Търнър имам записано, че много рано е започнала да работи. Значи, вижте, тук също мъж работа, това означава. Тя е започнала да работи, събирала е памук. Сега на колко точно години, чакайте да видя, но вероятно е било в този интервал от 0 до 15, със сигурност, защото най-вероятно като дете се е казали, ела тук, чакайте да видим дали го имам. Ако имате вие някаква информация, също дайте да я сега, само да видя. Добре, тук малко по-общо са дадени нещата. Пише, че също така, понеже тя е преживяла Втората световна война, имала е 2 сестри, по-големи сестри, и са ги разделили, за да работят. Кате, слушам те. Искаш нещо да кажеш или? Не, я не исках да кажа, че точно това знам, че те са били разделени. Тя е живяла при баба си в този период поради недобро... Аз това имам записано тук, да. Кажи направо. Това се вижда. Да. Тя е имала много... Да, това имах предвид относно семейство, че доста лоша семейна среда и тя е живяла при баба си, докато баба и не е починала и после се е върнала към майка й, доколкото си спомням, вече майка й била разведена от баща й. Да, това е всичко. Но освен това, тя е била насилвана също така. Не ми е попадало тайна насилие също такова, нали? Така. Да, окей. Това исках да кажа, окей. Мене просто ми се искаше, обаче аз съм си записала, я само да видя, защото искам да видя точно по години, но почти съм убедена, че тогава е било. Чакайте, директно ще питам на колко години, това е много удобно сега, както го, на колко години започва да работи. Я да видим какво ще ми отговори. Защото аз тук написах, нали, дай ми основните неща, за да не изпуснем нещо и малко по... Сега ще видим какво ще каже, но тогава е било. Започва да работи на около 16-17 годишна възраст. Значи, ето виждате. Около, ама възможно е... Добре, влизаме в този ранг, защото тогава. Значи, първо, пак ви казвам, имаме промяна. Значи, жена пари и мутацията мутира мъж работа. Какво се случва? Значи, темата е била пари, няма ли са пари, било е трудно. И в един момент идва тази, така да го нарека, тема. Значи, какво се случва? Трябва да навлезе, т.е. да работи. Най-вероятно да е било свързано и нещо с мъжка фигура. Сега ще видим на колко години, нали, да кажем, примерно си има там приятел или не знам някой. Сега също пише, че е работила като, аз това също го имам записано, тя е работила и като, то не е точно медицинско лице, но в болница е работила. И след това лека по лека започва, нали, в някакъв клуб, нали, то знаете, че когато на човек нещо му е писано, ушким случайно попада някъде, там някой я чува или нещо взима да пее, хората я харесват, нали, винаги има някаква, ако си спомняте и с тази с Коко Шанел, нали, при нея също много трудно детство и при монахини и така нататък, но тя лека по лека започва тук-там да влиза, да търси, нали, появяват се уж хора, които да й помогнат, нали, и малко по малко си влиза, нали, в пътя. Тръгва си по това, което е. Това, че е жена пари, както ви казах, защото при нея има ги тези двете фигури, деца и жена пари, не се очудвам, че нали, е работила и в болница. Чакайте да видя точно какво си бях записала за болницата. Има тук още неща, съм си записала, сега ще видим, само исках да видя. То тук го пише, сега не е станала, я да видя какво точно. Да, пише като тинейджърка работи в болница Сейнт Луис, най-вероятно да е била санитарка или нещо да е помагала, нали, за да подпомага финансово семейството си.
Друго, което имам записано, че тя на 11 години, когато е, майка и си тръгва. Значи, ето това 10, P10, ако помните, това е режа. Ако видите, аз между другото имам много така наблюдение на близък мой човек, нали, детето имаше тази стъпка и аз малко се притеснявах и си казах какво ли ще се случи, какво се случи, просто родителите му се разделиха. Нямаше нещо по, нали, някой да почине или нещо да стане, или някакви инциденти, или с него нещо да стане, обаче наистина в този първия му период, още не е навършило 15, но родителите се разделиха точно с тази стъпка 5-10. Много е типично, или когато имаме тази стъпка, много често пък, ако тук имаме фигурата, да кажем, на родители, или родителите се разделят, обаче може и да е свързано с училището, защото родители, тук ни влизаше и ученето. И когато е в ранна детска възраст, много често такива деца, например, казват, не, моите родители се разбираха, нямаше проблеми, обаче ако попиташ, добре, как беше, нали, какво се случваше с ученето ти, нали, с образованието ти. И, примерно, човека казва ми, аз наложи се 1-2 пъти да смениме града или да смениме училището. Разбирате ли, има нещо. Така. Тя е останала с бабата и дядото на баща си. Така имам записано. Така, чакайте да видя какво друго интересно. Няколко пъти се местят. Ето. Това е пак 3 или 4 пъти. И понеже баба и дядо ѝ са били баптисти, тя е ходила да пее в църквата. Значи, виждате, пак някой път някакви такива обстоятелства в живота не много благоприятни, но реално те я извеждат да отиде тя на нейния си път. Тоест тя да тръгне, нали, не е отишла към докторското, там да стане сестра или лекар или нещо. Тя отива към пеенето. Сега, фигурата на деца подсещам. Когато си във фигурата на деца, много често търсиш и ако не си намериш пътя, ти е трудно, нещо, което ти е по призвание. Значи с фигурата на деца беше свързано с всички хобита. Тоест няма значение, нали, аз обичам да рисувам, аз обичам природата, аз обичам животните, аз обичам, нали, нещо, децата дори. Но за такъв човек, ако не си тръгне по този път да прави нещо, което му харесва, след това има доста проблеми. Още повече, че тя е дракон. Дракона също има свой стил, припомням. Дракона веднага ще го разпознаеш. Значи Тина Търнър не можем да я объркаме. Нали, и когато я гледахме преди, нали, няма как. Знаеме, че е тя. Просто само като излезе, само като каже позицията, нали, начина на изразяване, облеклото, косата, ако щете, всичко, нали, просто нейн си стил от до. Сега това, че има 2 минуса и P7, със сигурност нещата не са били лесни, сега ще го видим. Но на нея ѝ е помогнало това, че елемента, че е била метал. Защото метала са хора, които, как да кажа, ако имат някаква цел, дори ако ще да си направят график, дори ако щете ежедневния график, те просто го следват. Значи за метала е много важно да бъде, как да кажа, коректен. И освен, че е дракон, значи дракона също, това е човек, който, как да кажа, няма двойни стандарти. Примерно да каже едно, да направи друго. Значи тя със сигурност сега ще го прочетем да видим къде точно ще го видим, но може би и за това да е успяла в кариерата си. Защото просто е била като, как да кажа, нали, раз, това трябва да е така, това трябва да е така, нали, няма шикалкавене. Сега на 13 години, тук съм си записала, че я местят и отива при бабата на майка си. След това имам че на 5 годинки е била насилвана от баща си. Ето тук съм го записала. Работила е като санитарка. Когато е на 16, баба ѝ умира и тя се връща да живее с майка си. Пише, че също съм си записала, че е работила и като медицинска сестра. Така. Пише, че на 18 години забременява и тук съм си записала, че мъжа и сега това ще го проверим, обаче мъжа я изоставя.
Така, значи виждате, съвсем тук в ранната, значи ето излезе и темата с мъжа, значи мъжа се появи, не е само свързано с работата, свързано и с мъжа. Значи вижте, тук засегнахме много фигури. Жената, проявление като майката, значи майката си тръгва. Проблеми с парите, нямат пари, трябва да помага, почва да работи. На 18 години, тук вече влизаме във втория етап, но вижте, че втория етап е точно мъж работа. Значи тя тук среща, сега ще провериме точно кой е бил този, има ли някакви данни, но ето, тук просто се проявява, тук периода е по-добър, със сигурност, защото вижте, тук от 5-10 и тези мутации, които имаме, изведнъж идваме в двата плюса, имаме и плюс година, имаме стъпка 1, която е доста добра енергия, първоначален импулс. Я да видим какво пише за мъжа ѝ. На 18 години, сега не знам обаче това, когато е забременяла, дали това дете го е родила, тук вече не знам. Чакайте да видим. Ще напишеме връзки, за да видим какво ще ни кажат. Това, че е фигурата на деца, също искам да ви подсетя, докато това тук търси информация. Това означава, че някой път дори детето е малко, както се казва на български, непокорно. Тоест, точно както детето, нали, знаете, че на децата идеята им е да правят каквото, да изследват света, нали, и в очите на родителите изглежда, нали, че детето не слуша, нали, малко така непослушна, да кажем. Обаче в същото време, пак припомням, че когато си в фигурата на деца, ти търсиш подкрепа. Значи ти през целият ти живот, независимо колко зрял ще станеш, през какво ще минеш, вътрешно имаш като една нужда, както децата имат нужда от своите родители, нищо, че много пъти казват, ще избягам от вкъщи, нали, не оставете ме, така, обаче ако наистина на дете му кажеш, я сега излез тук пред вратата, и то в същия момент се усеща и казва, не, аз искам при мама, нали, или при тате. Нали, по същия начин. Просто това е типично за фигурата деца. Също друго нещо, което не съм го казала до сега, когато си жена пари, ти липсва фигурата на жена пари, при нея не мога да кажа, че толкова се е проявило, но до някаква степен. Някой път ти липсва точно това женското. Нали, защото за жена пари казахме, че, нали, държи на външния вид, така. Малко в мъжката енергия, нали, когато ти липсва тази фигура. Така, я да видим какво ни каза сега чата. Тук пише за този Айк Търнър. И се женят 62-а. Но тя преди това имала някаква друга връзка, може би за това. Чакай да питам деца. Я да видим деца. Може ли аз да кажа? Да, казвай, ако имате информация, казвай, защото аз съм... ражда детенцето и на 18 годишна възраст. След това се жени за този Айк Търнър и той осиновява детето и тя променя името му. Така, да, имаше нещо. Има 4 сина. Но факт е, тя между другото е родена, да, тя не е родена, чакайте, то тук го пишеше, че тя е родена дори под какво име. Девойки, аз пък съм чела в биографите и че двамата и синове от Айк са си техни биологични. Тук това, което чета е, че през 58 ражда първия си син, Реймънд Крейг. И аз имам тази информация, че той е осиновен от първия съпруг на Търнър, за когото тя омъжена от 62 година до 78 и променя името му. Тя 58, значи е била точно някъде 17-18 годишна. Не може и аз да съм прочела нещо грешно, но така ми излизаше на мен. Не, според мен информацията в интернет може да бъде, разбирате ли, някой път, нали, знаете, че те пишат информация, как да кажа, плюс това, ако тя с мъжа и след това са казали, не, това са нашите деца, може да не са искали да излизат толкова да се разпространява, нали, това са си били техни деца. Може ли аз да кажа, значи аз съм чела, че двамата сина, тяхните биологичните си, тя е осиновила неговите двама сина, които са от предишния му брак. И има още 2 или 3 деца, сега пак аз съм го чела някъде нататък във времето, и 2-3 деца, които допълнително тя е осиновила. И четах, че нейните биологичните двама сина са починали преди нея.
Единия Ето от има рак, информация. другия ще излъже от какво. Тук го има, ама нека си да каже. Тук излезе това. Ами, защото държа книгата за Тина Търнър. Да, Чувате ли ме? Да. Значи, тя среща първия мъж, който среща. Той е бил саксофонист, Реймънд Хилд, от когото се ражда, имала е кратка връзка и от тази връзка се ражда първият син, който се казва Крейг. Вторият мъж, който среща в живота си е Айк Търнър, музикант и ръководител на групата, и от него вече има втория син. Точно това тук виждам и пише, че наистина единия Крейг е починал 2018 на 59 преди нея. Да. Наистина, а другия също една година преди нея на 62 години. Да. И има още едно дете. Значи тя реално наистина има две деца от този. Значи реално има три, защото единия е Крейг, тук пише този Рони и третия, как се казва, Айк Търнър младши. Да. Ама той е отсиновен от нея. Добре, но той се... Да, точно така. Значи информацията, която казвате е така, просто на някои места, разбирате ли, като са писали, много не са уточнили. Реално има 4 деца. Я да видя тези другите двама, сигурно може би още са живи, ако нищо не пише, тези най-малките осиновените. Нищо не пише да са починали, значи предполагам, че са живи. Тя няма ли дъщеря, защото аз съм виждала концерт с дъщеря. Така ли? Аз честно да ви кажа... Да, има дъщеря, която прилича много на нея и пее нейните песни. Тук нищо не пише. Само, че не знам... Чакай да видим, стой. Не, тя няма биологична дъщеря. И аз така си мисля, че може би да е сега. Значи тя има осиновени деца доста, но няма биологична дъщеря. Биологични са само двамата истина. Няма, така пише. Може би е осиновена. Но пише, че в някои източници има слухове за осиновено момиче, но официално, че никога не е имало дъщеря. Сега не знам. Добре, това не е чак толкова важно, но факт е, че може да видите как започват при нея нещата. Значи, забременява, този я изоставя, пак добре, че се появява другия. Сега за другия имам информация, че той май също имало насилие и от страна на мъжа ѝ. Този Айк Търнър. Сега мисля, че го мернах някъде. Чакайте да видя друго, какво съм си записала. Много насилие. Много е бил. Тя избягва. Тя избягва през нощта след един побой. И аз това си го спомням, защото не бях много така, но чакайте само нещо искам да видя. Така е. Със сигурност не е било лесно. Значи някой път наистина, това искам да го отбележа, като много пъти казваме, този певец, тази певица, онзи, този, актьор и така. Не трябва да бързаме да им завиждаме, защото изобщо не знаем какво са имали, примерно, за Рики Мартин, кой или не е, много насилие. Майкъл Джексън също е бил, сега той не е бил насилван така, може би сексуално, но насилие е било, примерно, да няма детство. Това също е вид насилие. Да трябва на толкова годишна възраст да пееш, да отиваш там, да нямаш време за игри. Кажи, Криси, че нещо искаше да кажеш. Исках да кажа за мъжа, защото те почват кариера. Тя започва кариерата си с него и в един момент нейният успех е много по-голям от него. И то оттам се заражда точно това със сигурност нещо е имало. Неговото самочувствие се подбива и той започва Тук има малка грешка. 80-те години след разделата си на нея и почва подема. След като се разделя с Айк и преключват кариерата си заедно. Тя докато е с него, точно той е не докато са заети заедно. Той е тормоз. Не. Да, за тормоза тя го има от него. Той не бил жесток деспот, но кариерата реалната и почва след 80-те, след като се разделя с него. Поне това го масово го афишират. Колко истина, не знам. Там една от девойките има книгата, може би там по-точно е написано всичко, но това аз съм го чела, че нейният бум почва след 80-те. Обаче те имат една страхотна песен, която аз съм слушала преди много време. Не знам дали може да се намери в интернет. Те имат една песен, дует двамата. Високи планини, дълбоки реки. Просто е уникална песента.
Значи със сигурност има и от двете неща. Значи това, което казва Криси и Катя, което казва. Значи със сигурност тя, как да кажа, започва с него още когато е. Но факта, че ако той е потискал или не е искал тя да се види, нали, хората да я видят, как да кажа, да изгрее, защото тя в един момент просто излиза на сцената и няма кой да я спре. Нали. Но това не е чак толкова важно. Факт е, че как да кажа, и с мъжа там, понеже имаме и мутация, виждате сега, това, че има и мутация на първа линия, това също означава, нали, няма значение, можеше да е на друга линия, но факт е, че фигурата мъж работа също е като променлива. Какво друго съм си записала, просто от гледна точка искам само да ви покажа на наталната карта. Чакайте да видя нещо важно. Когато си във фигурата на деца, обикновено така, как да кажа, фокусът ти е и към децата. Тоест на тебе това ти е важно. Този фокус за тебе е важен. Нали? Твоите деца, ето виждате в случая осиновените деца, няма значение. За нея всички са били деца. И друго, което съм си записала, фигурата и на родители, може да се каже, че и е силна, нищо, че има 5-10, има един плюс. Не на родители, извинявам се, на братя исках да кажа. На братя има 5-4. Нали, четворката е хубава енергия, нищо, че е с 3 минуса. Когато си нали, го имаш това, помагала е на много насилване, нали, деца преживели насилие. Това го има, някъде съм го срещнала. Тоест на нея там и се проявява. Значи фигурата на братя, това означава, ти искаш децата да имат равни права. Нали? Много пъти казваме, че във фигурата на братя влизат такива, все едно, как се казват, общо човешки права. Нали, ти защитаваш. Нали, дали било да имат, нали, жени от насилие или да имат покрив или да имат право на образование, в случая при нея фокус е отишъл към децата. И то защото тя е била насилвана. И логично е да иска да помага, нали, след като, нали, пак казвам, имала е тази възможност. Други интересен факт, който аз съм си записала, значи тя когато се е оженила, сега ще видим графиката, тя се е оженила в година 5-10 и с мутация. Сега това искам да го видим реално, за това след това не са потръгнали нещата. Това също е фактор. Чакайте да видим коя е била тази година. Коя година се жени? Някой го каза. 62 или 70 някой или коя там? Защото тези години... така, защото точно тук има 5-10 и сега ще ви го пусна да го видите. Нейната графика. Чакайте само да спра това и да пусна другото. Пускам ви оригинала. Сега виждам, че явно съм пропуснала, но вие ще го разберете. Просто за да видите графиката. При нея графиката е, вижте коя. Тази, която когато си нагоре, другата тръгва надолу. Това означава пак много промени при нея. Значи сега ще ви покажа къде гледаме. Ето тук гледаме, тук 62 година, това е стъпка 10 на личната енергия и нали, това е мутация. Нали, може да видите, да го пише на испански, но пак се разбира, нали, мутацион, мутация, едно и също. Какво друго? Чакайте, вижте сега как е била при нея. Нали, годишната е била, нали, тук надолу, т.е. личната е сивата, нали, метала, тя е метал, а по година е заек дърво, нали, зеленото е дървото. И виждате как в един момент тя е нагоре, обаче нали, това означава пак също много промени. Тя реално такъв изчистен, силен период не е имала. Вижте, в момента в който има хубавите енергии, нали, стъпка 5, стъпка 1, пак приятел, така, от друга страна има все едно негативните тук отдолу. Така, какво да кажем? Доста сложно при нея. И да видя нещо за периодите, дали съм си записал, просто за да ви го покажа. Значи ето тя тук 62 се жени, нали. Тенденцията е, че нещата, отделно, че тя има и десятки доста, нали, 5-10, това е приключване се. Добре, след този, това ще го спра сега. Я да видим какво пише тук за връзките. И сега пак ще пусна нейната. След този Айк Търнър, жени ли се за някой друг? Я да видим какво беше. Или май не успява така да... Я да видим, тук пишеше партньори. Тина Търнър, истинското име ето Ана Мей. Не знам защо си го променя, тук не помня историята.
Пак заради Айк Търнър, той насилва да си промени името За и да и стане фамилията. артистично. Да, това беше, да. Ето, то тук го пише, тя се прочу първо като част от дуета Айк и Тина, но по-късно изгражда невероятна солова кариера, превръщайки се в символ на сила, женственост и вдъхновение. Точно така е. Ето пише, започва музикалния си път в края на 50-те години. Издава хита, значи виж, Йоана Дед пита, тук пише някакъв хит, може би е този Full in Love, може би този ли имаш пред? Не, има един River Deep, Mountain High, да, това, което казваш. Добре, имат няколко хита. Сега личен живот. След години на домашно насилие и контрол от страна на Айк, Тина намира сили да го напусне през 76-та. И я да видим 76-та, каква е енергията. Пак споделям тази същата, да видим 7-6 при нея какво се случва. Значи 76-та ето тук. Значи, вижте, не е силно изразен такъв период, но най-малкото, виждате ли, тук е единствената година, нали, период и години, в които няма нещо изразено положително, обаче няма и негативно. Значи, тук е била стъпката 5, нали, тук и вече идваме в стъпка 6. Да, енергията е тръгнала леко надолу, обаче все още не е. Нали се разбрахме, че най-трудното е 8, 9 и 10, а тя е била в стъпка 6. И от друга страна, енергията й вече се е закрепила личната, за да тръгне нагоре и реално, вижте, 76-та, както казват, намира сили. Значи на нея преди това наистина е било, как да кажем, защото вижте, тук има стъпка 5, която е добра, обаче в същото време е била, това означава РТ година. Значи същата година, ето, заек, нали, дърво, нали, РТ 4, знаеме, че е заек дърво, значи на нея пак, когато имаш твоята година, нали, пак са предизвикателства. И най-вероятно, може би дори и тя самата да се е чудела. Най-вероятно да си е казвала, сега не знам, не мога да съм сигурна, но представете си, тя иска да пее, на нея това и харесва, вижда, че с този човек са известни и си казва, да, обаче той ме насилва, аз искам да се махна, ама какво ще стане с моята кариера? Нали? Може да си представите в един момент, най-вероятно е имала тези нагоре-надолу. Какво да правя? Един ден казва, махам се, не издържам, следващия ден си казва, да, аз искам да пея, аз с него съм известна, ще успея ли сама? Тя е фигурата на деца и си казва, аз имам нужда някой да ме подкрепя. Разбирате ли? Това е било постоянно при нея. Обаче пак, че е успяла точно в 76-та година да, точно както е написано, тук ми харесва как са го написали, един вид да намери сили и да каже, не, аз си тръгвам. Значи тя си е тръгнала и после всъщност голямата роля, която изиграва в нейния живот, това е будизма. И това всъщност си помага. Но това ще да ви кажа, че някоя фигура сигурно има, сега да видим кой е бил. И всъщност двама музиканти, те помагат и техните семейства, за да може тя започва с тях да пее в такива храмове и така стават известни. Точно тази песен, тя пее с тях тази River. Да. И така тя започва лека по лека да си връща славата и пак да печели грами и да успява. Със сигурност, аз точно сега това го търся, просто за момент ми изчезна, но чакайте да видя, тук точно пишеше, нали, че значи брака им продължава много малко, нали, от 62-а женат се в Мексико, нали, това са подробности, обаче нали, много физическо и психическо насилие. Значи пише, че той я контролира напълно. От сценичното име до живота извън сцена. Нали всичко. Може да си представите, че... ето вижте тази фраза сега. Какво казва? Не исках пари, исках само да си тръгна и да започна живота си наново. Нали, много години на страх и насилие. Сега, запознава се с някакъв Ервин Бах. Я да видим. Тя е по-възрастна от него. Я да видим това дали се вижда. Връзката с мъжете. Чакайте, това е интересно. Ама ще пусна другото, което съм превела, за да ви е по-лесно. Не знам защо съм пропуснала да... Въпреки, че графиката се вижда, но все пак. Я да видим фигурата на мъже, дали ни показва... Чакайте, сега пак ще ви споделя. Защото и това се вижда. Някой път, нали, знаете, и това сме го учили, нали, дали с по-възрастни, с кой ще се разбира по-добре. Този Айк Търнър, не знам дали е бил по-възрастен от нея, сега ще видим. Мисля, че е бил по-възрастен, ама да не бъркам. Значи, тук виждаме, че при нея
Какво пише? Първо гледаме при топките. Значи аз е тук, на нея следващото поколение и дава. Виждате ли? Следващото значи по-малките от нея. Тя помага на тези, които са, нали, същото поколение, да кажем с предишното по-големите като някакъв контрол. Ама реално тя няма силата да изконтролира, защото виждате ли, че посоката е от метал 2 минуса към дърво 2 плюса. Някак си не може. Я да видим тук дали го пише. Значи, вижте, мъж работа, веднъж имаме плюс месец, а веднъж имаме плюс равно на година. И да видим някаква друга. Реално с този по-малкия, принципно, добре, това не съм много сигурна как се развили. Да видим какво пише, дали с този по-младия от нея. Ето, връзката им трае почти 30 години, преди да се оженят. Значи, те живеят много време. Точно така беше, сега се сещам за този човек. Значи, те много дълго време живеят и чак след това се женят. Да видим какво друго пише. И нали отива в Швейцария с него. Той е какъв е? Не пише какъв е. Може би е немец, Ервин Бах, нещо такова. Или швейцарец дори. Той е дарил бъбрек. Значи тя има проблеми с бъбреците. Да видим това, можем ли да го видим в... Значи, когато беше... Яна, тя по-късно взима и швейцарско гражданство и остава да живее там. Мисля, че този е бил швейцарец. Не пише точно какъв е, пише, че се женат на някакво немско летище. Нали, нещо такова. Сега това са някакви подробности, няма значение, но аз мисля, че дори визуално се сещам да съм виждала снимка на този мъж, нали, как изглежда. По-млад е бил от нея. Единствено го виждам тук в тази взаимовръзка, че да кажем следващото поколение на нея и дава. Виждате ли? Защото тя с по-възрастните има като... Тя се опитва да контролира, обаче не може. Иначе тук има на мъж работа, излиза, нали, че и с по-възрастен може да е била. После ще видим този аз мисля, че е бил по-възрастен от нея. Но дайте да видим за здравето. Сега, това, че е във фигурата на деца, тук също разглеждаме, знаете, тема здраве. При нея 2 минуса и 7. Това означава, че някакви, и ето виждате, дори не някакви, това, че с бъбреците има проблем. И мисля, че и други проблеми. Имаше и тя и други операции, ако не се бъркам. Трябва да прочетем, да видим. Но виждате ли кои са и двата тук метал? Едното е метал, значи бял дроб и кожа, а другото е вода, бъбреци. Точно пикочен мехур. Да видим какво пише друго за здравето. Дали е написано нещо. Пише, че се разболява сериозно 2017. Тя 2017, сега ще ви кажа, няма да го спирам, само ще ви кажа, 2017 е била с стъпка от една страна 5, значи силна енергия, а от друга страна неприятел година. Значи година на петела, когато е станало това сериозното и разболяване. Добре, да видим за здравето, защото тук ми дава откъс на лъчван. Така, някаква информация на здраве. И това, между другото, за религията, което си каза, това си спомням, понеже ние, когато то беше от доста отдавна, честно казвам, съм позабравила, но имам някакви спомени. Наистина нея това когато си фигурата на деца, търсиш също духовното. Някой път го търсиш и не го намираш, зависи каква ти е оценката. Нали, ти си много силно вярващ и просто защото не усещаш, не знам как да ви го обясня, защото на мен не ми се е случило. Аз лично съм вярваща и мога да кажа, нали, че просто, как да ви обясня, не само, че съм вярваща, но усещам, нали, как висшите сили ти помагат. Но има хора, които до такава степен им липсва и не могат да го усетят, че те още по-ревностно започват да ходят на църква, да се молят, да практикуват. Нали, може да си го представите. Колкото повече се стремиш, ти не го усещаш и казваш, значи трябва още повече. Нали? Аз явно не съм достатъчно нали, добър практикант. Разбирате ли, някой път се появява и този парадокс. И между другото, това сме го виждали, само тук ще отворя скобата, няма много да се разпростирам, но при майка Тереза е било така. Значи тя има много голяма липса на фигурата деца, а в същото време знаете, нали, какво е правила и така. При нея е имало точно тази, тя не го усетила.
Тя не го усеща и затова още но там имам други неща, нали, сега няма да влизам, но да имате в предвид, че и това съществува. Значи, когато си във фигурата на деца, имаме две основни предположения. Или ти вече вътрешно вярваш, търсиш нали, висшето, нали, грубо ще кажем Господ, защото нали, може да имаш друго име за, нали, за вярата, но да кажем, искаш да се свържеш с Бога, с вярата и го правиш. Обаче някой път заради оценките е точно обратното път. Да кажем, липсва ти. Така, какво друго за нея е интересно? Тя е търсила, ето аз съм си го записала за будизма, търсила е подкрепа в религията. Значи това, че е фигурата на деца, пак ви казвам, тя със сигурност, докато, сега да не кажем точно докато почине, но през целия си живот тя е имала нужда някой да я подкрепя. Нали, това е несъмнено. Защото когато си фигурата на деца, ти си оставаш такъв през целия ти живот. Да, минаваш през етапи и помадряваш, но вътрешно си казваш, абе сега някой така да се вика да ми е гръб, нали, да ми помага. В книгата пише, че всъщност, тъй като наистина е била много нещастна, изоставена от майка си, точно това пише, че е била нежелано дете, така се е чувствала винаги. И майка е имала друго отношение към нейната сестра. Това също много е наранявало и тя е имала една много голяма връзка с братовчетка, когато е отишла там при баба си да живее, Маргарет. Обаче тя умира при някаква катастрофа и е търсила отговори сред природата, когато е била сред природата. Животът ѝ наистина е бил труден от самото ѝ раждане. И по този начин също семейството на баба ѝ пък е било много религиозно и се е принуждавали да ходи на църква, обаче тя пише тук в книгата, а пък аз съм такава свободолюбива, не обичат да я ограничават и да й казват какво да прави. Ето дете е непокорно, в същото време иска да се грижат за нея, нали? Да. Има ги тия проявления. Да. И търси отговори от природата и така един ден пише тук в книгата, малкият син всъщност носи тази броеница на такава будистка и така се среща с две семейства, които всъщност те я въвеждат и показват как се мантрува и така нататък. И това нещо й помага там и с Айк Търнър да преодолее всички тези мъки и тя всъщност стремежа е щастието. Тя по този начин, чрез това, и тя това казва, това не е религия, а това е философия. Тя на нея й помага да си намери пътя към щастието. Да преодолее всичко, защото замислете се реално, ти си на крехка детска възраст, ако наистина, аз мисля, че е вярно това, но да кажем на 5 години да те насилват, майка ти изчезва, отиваш при бабата, принуждаваш се на 16-17 да започнеш да работиш, то не е някаква лека работа да събира памук, после отива, нали, там санитарка, да кажем. Айде, може би тази работа на нея повече да я харесва, защото тя влиза в ролята, нали, като си в болница, помагаш все пак, независимо, че нали, може да е било първоначално просто персонал за почистване и така, но тя е била в близост пак, нали, да кажем, до хора, които са имали нужда. Но и това, което казваш за природата, значи пак в фигурата на деца, тя ни е много обширна, но дава ни доста отговори. Ето, на нея и природата и харесва, децата много, как да кажа, грижила се е за тях, за нея е било, това е било радост. И само тя си знае какво е било да починат преди нея. Нали? Това не искам да... Въпреки, че тя е била, как да кажа, но не как един е починал на 50 и колко тук прочетохме, млад е бил. Другия също, но какво да направим сега? Нали, така е било писано, дет се казва. Но вижте, реално ако видите в нейния, тук в наталната карта, тя има десятка, тук, нали, тази режещата енергия, т.е. промените и тези приключвания точно на фигурата пари, на мъж работа и на родители. И на нея най-силното наистина ето това и е братя, когато и се, както ви казвам, и се е проявил да помага на деца, в случая е решила, със сигурност се помагала и на други хора, може би дори да не се знае.
И вече, понеже тя си е в аз, нейната си фигура, тук пак P7, нали, тази отстъпката 7 не е много, как да кажа, клони по-скоро към по-трудната енергия, но да кажем, нали, не е 8, 9 или 10. Нали, може би и това е помогнало, защото ако беше P8 според мен или 9, може би нямаше да успее с тази кариера, нали, да успее да, как да кажа, да излезе на сцена, да я видим и така, да й тръгне кариерата. Добре, имате ли, аз тук нещо друго, тук пише инсулт, получава 2013 и е било трудно да ходи пак с този Арвин-Бах, той помага. И после тази бъбречната недостатъчност. И след това 2016 има рак тя на червата. Високо кръвно налягане, доста проблеми. Няма да видим, на 83 годишна възраст е починала. Пише, че е починала спокойно и в мир. И тя е казала, болката ме научи да обичам живота още повече, не се предадох и избрах светлината. Всъщност тя с този Ервин или Ервин, както е, нали, тя твърди, че с него наистина е имал, нали, са се обичали и тя е усещала факта, че той дарява бъбрек, нали. Може би не всеки би го направил. Добре, я да видим съветите, не ги видяхме. Едното е рискованото пътуване, подхожда и много внимателно. А другия съвет, конфликтът, дръж на собствените си идеи. Така, първия съвет, как може да го видим? Значи, подхожда и много внимателно. Наистина, тя със сигурност е имала периоди и особено с този Айк, предполагам, че там най-се е изявило. Тя наистина е трябвало, не знам по какъв начин точно, но вие може да си представите, че тя е била зависима от него, пеели са заедно, нали? Как сега аз да си тръгна от този мъж, какво ще се случи с мене? Явно е успяла, точно това, което видяхме, нали, че е намерила кой да й помогне, защото със сигурност сама не го е направила. Нали, изцяло сама, аз си мисля, че тя на колко години е била, я да видим като се разделя с него, тук пишеше, чакайте да видя да се върна нагоре, 78 май нещо мернах. Само да видя. Да, до 78, значи тя на 78, я да видим на колко години е била. Ако е родена 39-та, около 30 и няколко годишна, така ли правилно ли смятам? Но... Или даже по-млада. Я да видим. 1039-та, 939-та. Тя е била на 39 всъщност. И я да видим 78 година каква енергия е имала тя. P8. Ама не, защо 78, нали видяхме, че 76. Добре, както и да е. Всъщност друго исках да видя. Значи тя е била между 30 и 40 години. Това исках да видя по-скоро. Значи вижте, тя между 30 и 40 години е в този период, който и е братя. Да, има, нали, животното е тигър, нали, 3 минуса, но има и стъпка 5-4. Реално тук на ход влизат, тук ако можем така да го изтълкуваме, тук влизат приятелите и братята също. Тя в случая имала сестри. За сестрите аз нещо не прочетох. Сега дали те нещо са й помогнали, сега ще го напишем да видим, нали, каква е била връзката с... Но със сигурност някой на нея е помогнал. Връзка с сестрите, я да видим. Дори това може да се види. Яна, тя е била в много добри отношения с биологичната си сестра. След като тя почива, тя е в доста голяма депресия и трудно излиза, но успява. Да, предполагам го, защото реално... Тя имала много братя и сестри. От брака на баща и преди това майка е, но от най-добра връзка имала с биологичната си сестра. Ами това искам сега да го видя, но със сигурност ще излезе като информация, защото реално тя при братя, освен че тук гледаме благотворителността, дали помага на другите, тук, нали, помним, че влизат и връзките с нейните, нали, братя и сестри,
Може да са биологични, може да са такива, нали, после, как се казва, природени и така нататък, или доведени. И тук също влиза, нали, приятелите. Това, че се появяват хора, които ето тези приятелски семейства, както казваше Сиси. Само да видя, че този чат не... Аха, я да видим какво пише. Тя има една биологична и няколко полусестри. По-голямата я да видим. Растат заедно, трудност, така. Подкрепя я в началото на кариерата, през 50-те години. Тя я запознава с Айк Търнър. Да, и всъщност пише, че Айлин е сред хората, които й помагат да се измъкне след това насилието. И тя умира 2010-та, ето това, което казва Катя, да, тежък удар. Тя беше моята първа приятелка, моето семейство, моето минало, част от мен си тръгна с нея. Точно така. Със сигурност е имала, може би ако е била по-голямата сестра, не знам. Дори да не е била по-голямата, няма значение, може дори и по-малка да е била. Я да видим някъде, пише ли го. Не, по-голямата е. По-голямата е, нали? Тя е по-голямата, да. Сестра е по-голямата, тя се ражда след нея. Виждат се тези неща. Реално не знам, искате ли нещо, периодите ли да гледаме, какво ви, не знам, кажете нещо, прави ли впечатление, нещо трудно ли ви беше да го видите или почвате така все повече да разбирате. Нали, когато гледаме известни личности е по-лесно. Но това не значи, че, нали, не може да правим и на неизвестни личности, защото пък когато са ни близки хора, ние с тях можем, нали, да видим. Аз така започнах, аз правех, те в един момент почнаха да ме питат, направи ми, нали, на този хороскопа, на онзи. Аз в началото всичките неща и аз не ги виждах, но когато тръгнеш да гледаш периодите на човека, можеш да му кажеш, нали, в момента си в такава и такава ситуация, нали, енергията ти еди каква си. Например, ако имаш затруднения, идват и от енергията. Или обратното, ако си в силна хубава енергия, нали, да дадеш съвет на човека да действа, да не седи и да си изгуби момента и да... Можехме реално да видим и на Даяна, обаче, чакайте да видим, да я потърся. Може нещо малко да потърсиме предистория и следващия път да довършиме конкретно. Яна, аз единственото нещо, което виждам, че когато тя почива на 83 години, тя се пада в стъпка 5-10. Сега ще го тя е в стъпка, в която се и ражда 5-10 и почива в стъпка 5-10. Сега това ще го видим. Чакай, това също е интересно. Стой да видим. Поне по моите изчисления, това, което сега направих, тя се ражда в тази стъпка и умира в тази стъпка. Добре, чакай, ще го проверим. То реално, сега за самото и раждане не знаеме, може и да има някакви усложнения. Когато е стъпка 5-10, сега не мога да кажа, но някой път може да е свързано и с раждане сектио или просто някакви затруднения. Разбирате ли? За самата и смърт, то човек, аз съм виждала различни, някои умират и на 8, и на 9, и на 10, но някои хора умират и точно след като им свърши, точно след силната им енергия, това рядко се случва, но го има, примерно силната енергия и после леко тръгва надолу и да кажем тогава вече има като един срив. Тук трябва да видиме слабо място, нали, много фактори са. Но дай да видим, коя година казваш? Не, всъщност ти казваш, че е било, тя почива. Не, аз просто стъпките, защото съм си маркирала при мен едни неща. Просто сега ще ги ражда в стъпка 5-10, нали, проблемни неща, израстване, раждане или там израстване като дете и почива в стъпка 5-10. Не, значи нещо... На 83 години. Не, виж, тя когато се ражда 39-та, виж, сравни си графиката дали ти е същата. Виж, тя когато се ражда 39-та, тя е има от една страна 5, нали, годишна. 11, 5. Да. И има тук е 11 също. И тук, нали, да. Застъпва се, аз това имах предвид, че 5-10 се застъпва. Добре. И при умирането и пак 5-10 се застъпва. В такъв смисъл енергия 5-10, 5-12. Айде междинно да кажем между 5-10 и 5-12. Ето го. Хем е стабилна енергия, хем е лоша енергия.
От една страна, вижте сега, това, което наистина, то е като някакво съвпадение. Аз тук реално не виждам нещо, кой знае каква мистерия, но все пак, да, виждате, тя се ражда в ето това и умира пак в тази същата енергия. Виждате ли тук, нали, 5, а в същото време е било, нали, година на заека. Чакайте да видим нещо по тези периоди, но принципно, пак ви казвам, значи при нея така ясно изразен, тя затова и е било трудно и е търсела опора, защото тя не е усещала, как да ви обясна. И затова наистина много често, когато имаш такава графика, съвета е наистина да търсиш радост във всяко едно нещо. В природата ли ще е, в децата ли ще е, нали, твоята кариера ли, нещо. Но просто ти трябва да се хванеш за нещо, което, нали, да си благодарен всеки ден и да има това да ти качва първо енергията, да усещаш тази радост, защото когато енергията те дърпа надолу, особено ето като тия години, явиме това, какво е било 42, нали, тук е била малка, може би дори тук да е било насилието. Я да видим 1, 2, 3, 4, 5 е тук някъде. После тук тия години със сигурност има някакви неща, които са свързани сигурно и с кариерата, и с мъжа, и с кой или не. Сега тук вече е малко по-така, да кажем, ето тук тия години е била една идея по-добре. Нали, година приятел, имало е само кладенец, това значи тук после кладенец. Тук пак стъпка P1, пак кладенец. И тук вижте как е било при нея. Тя е имала силна лична енергия, нали, максималната и P5, обаче в същото време това е неприятел година. Това е петела тук, нали, RT10. Ако прочетем още за нея, със сигурност ще излязат такива, нали, но факта, че наистина тя търси опора и намира в религията, иде да каже, че не е било лесно в никакъв случай. И, нали, със сигурност много хора може да... Те със сигурност са и завиждали, нали, Тина Търнър, все пак това е име, което е... Не вярвам в някоя държава да не я знаят, честно казано. Световно известна наистина. Което... Така, имате ли... Айде преди да видим... Мисля, може да видим малко за Даяна, ако искате. Ако искате, може да свършим по-рано, но мен ми се иска да оползотвориме днешната среща. В крайна сметка така се активизирахте. Аз си го представях, като прочетох чата и си викам, леле, аз сега тук сама ще си изговоря всичко и каквото остане, нали? Искате Аз ли... бих искала да я видиме. Лично аз да. Кое? Леди Даяна. Айде, ще се И опитам. на мен ми е интересно. Да, и аз искам. Чакайте да потърсиме. Но оговорката ми е за следващия път пак по-подробно, защото аз трябва да подготвя, не съм и правила. Сега мога да го изчисля, разбира се, с тази апликацията, но ще ви бъде по-трудно. Чакайте да видим. Родена е на 1 юли 61 година. Обаче да потърсиме часа. Има ли някоя от вас търсила ли е? Аз се пробвах, тъй като дадах и предложението и ми е интересно, но часа и никъде не ми излиза. Добре, дайте сега, ето тук излиза Леди Даяна, include some cancer, чакай нещо на английски ми излиза, стой да видим. Her birth time was confirmed as around. Пише, че е родена 2 p.m., 2 на обяд. Така ще го запишем сега, ако не е вярно, то ще се пролечи, ще видим. И чакайте да видя къде е раждана в кой град я. Въпреки че тя, ако е раждана в Англия, то няма много. Чакайте да видим какво пише за нея. Леди Даяна. Сега ще я намерим. Я видим какво пише, къде е раждана. Да, United Kingdom, нещо си, Sandringham Estate. Добре, UK. Добре, чакайте, сега ще я направя тук. И да видим какво ще излезе. Значи тя е родена юли, 7 месец, на 1 и 61. В 2 часа PM. Добре, я да напишем UK. Всъщност аз ако напиша UK, чакайте да видя точно дали това ще промени Sandringham Estate. Sandringham.
Чакайте, че не знам, ако напиша Лондон, предполагам, че няма да промени. Чакайте да видя Лондон. Там са с една часова. Добре, я да видим какво излиза. Така, ще ви го споделя така, нищо, че не ще може да разберете. И тъкмо да свериме някакви данни за нея, което имаме. Значи на нея излиза 50 ексаграма, основната, и другата, допълнителната 32. 50 това е алхимията. Трансформирай се и трансформирай другите. Аз мисля, че е абсолютно, нали, в десятката за нея. А 32 ексаграма е продължителността бъди последователен или бъди постоянен. Значи тя е родена в година на Бик, годишен знак Бик, и личен знак тя е червеношийка. В фигурата на мъж работа. Елемент вода с 3 минуса и стъпка P11. И енергията е била ето тази. Значи това е графиката, защото е била, нали, годишен знак Земя, а личния е вода, т.е. елемент, да кажа, не знак, но понеже, ако си спомняте, вода и Земя имат една и съща графика, при нея се припокриват. Какво означава? Много силно изразени трудни периоди, ето тук, се струпват, където е 8, 9 и 10, особено ето тук тези години, 65-та, 77-та, 89-та. Тя коя година почина реално, че не си спомням, 2004, не, кога почина тя? 97. Не, 90 и някоя. 97, да. Когато почина Версаче. Аз си спомням, че бях едно лято, бяхме при баба ми в Сливен и имах една приятелка. Аз също я харесвах много, но тази моята приятелка, тя беше направо шокирана. Казва: Яна, ти знаеш ли какво е станало? Аз казвам: не, какво е станало, и ми казва, нали? Така, я да видим 94-та, реално тя когато... Сега, нали знаете, че има спекулации и теории, че не е починала, не знам. Че, нали, някъде се е скрили заради защита на не знам си какво, не знам кое е вярно, но ако вижте 94-та, тя е била, енергията е била нагоре и има една мутация тук. И тя спомня, че почина юли месец или август, някъде лятото беше, юли или август. Юли, да, юли. Ето, вижте, юли месец, неприятел и тигър, значи това, което ви казвам, тази комбинация деца и тигър, ето какво означава, нали, тигре и, нали, икос на испански, нали, тигър и деца. Това е когато трябва да внимаваш през такава година за инциденти, за наранявания, за... Разбирате ли? Реално се припокрива. Аз лично за себе си, честно ще ви кажа, предпочитам да вярвам, че нещо са ни изманипулирали и е някъде, но няма как да знаем истината. Сега, ако гледаме по наталната карта, излиза, че юли месец е бил точно такъв година неприятел, нали, смисъл година, енергия неприятел, нали, от годишната енергия, и точно тази комбинация деца и тигър, нали, такива наранявания или нещо, катастрофи, точно падания, щупвания и така нататък. Обаче на 31 август е починала. Така ли? Не е ли юли? Да, не е юли. Значи тук не ми се връзва тогава, защото на 31 август е била силна енергията, обаче пак ви казвам, няма как да знаеме. Сега гледаме идеята, нали, че... Да вярваме ли, как ще причини всичко това на децата си, като знаем, че децата им много трудно преживяха всичко това? Не знам. Не съм влизала в такива дълбочини, може и да са знаели. Нищо не знам. Разбирате ли? Нямам представа. Едва ли принц Хари? Чела съм всякакви теории, че, нали, така, и аз това съм си го мисля, си казвам, добре, ама децата и чак толкова добре да са го изиграли. Не знам. Но аз искам да кажа друго, че тя почива не е от нейна биологична смърт, а това е смърт, която е предизвикана. Затова енергията може би е била много силна и не е бил момента й.
Не би го изтълкувала така, но може да се каже. В смисъл, на теб, ако енергията не е в твоя полза, ще се случат всякакви неща. Нали, дали е предизвикано или ти без да искаш, да кажем, ти шофираш и се буташ и нали, края е фатален, или някой нещо ти, разбираш ли? Но тук няма как, нали, няма как да знаем. В момента сме с презумпцията, че наистина тя тази година е починала, в този месец е починала. Нали, това го разглеждаме по този начин. Добре, дайте да видим други интересни факти. Защо нали, нейната фигура? Сега, какво ще кажем за бика? Бика какъв е? Постоянен, може доста да търпи, постига си целите. Излезе ми от главата каква енергия беше тя в бик. Метал. Нали така беше? Не, реално бика си е земя. Бика си е земя, няма значение. Да, земя. Да. Така че постоянство. Дори добра, в такъв смисъл, че той е и над. Да, и над. Значи той може много да тегли негативна енергия особено и трудно се преобразява и променя мнението си и приема чуждо мнение. Това със сигурност може да го видим, защото виждате, че тя дори натиска, който имал върху нея, аз предполагам, че натиска е бил сериозен. Все пак да влезеш в кралското семейство. От друга страна, тя е била червеношийка. За червеношийката знаете какво е типично и със сигурност не им е мълчала, или поне в началото, така била е доста директна. Със сигурност това Аз според мен си мисля, че точно това е изиграло лоша шега и по-амбицирани са били към нея, тъй като тя първоначално, докато се ориентира в мъглата, и била по-дискретна и после вече почнала да си изказва мнението и да навлича проблеми на себе си, нали, така да го кажа аз. Сега тя е била елемента вода. Знаете, че водата се адаптира също така. Ама пък има два други силни характеристики, като бик и червеношийка. Да, със сигурност това, че е била червеношийка, аз сега тук не мога да съм убедена, това трябва да го проследиме в нейната биография. Или в началото е била прекалено директна и малко или много нещата, които сега със сигурност някъде е имала изказвания, които не са се харесали. Дори в началото, дори и после, дори към края няма значение. Със сигурност, ако търсиме някакви статии или някакви жълтини или просто информация, ще излезе, че тя някъде нещо е казала, което със сигурност, нали, разбирате ли, колкото и да са я предупреждавали, да са я обучавали как трябва да се държи, нали, да са и казвали, нали, че кралското семейството най-вероятно, пак казвам, не съм сигурна точно в началото, средата или в края, но тя е имала със сигурност дори такива изказвания, които пък представям се там с тях какво е говорила, не знам как точно е било. Я да видим първия период. Нали имаше едно интервю? Към края беше. Интервю, в което тогава разкри доста неща. И точно след това интервю нямаше колко 2 месеца и почина. Възможно е. Я да видим какво ще ни каже тук. Да, той доста съмнително стана, защото кралското семейство спря и филма, който беше направен от нейния най-доверен журналист, на който тя е споделила всичко. Със сигурност е излязла информация. Я да видим какво пише. Все пак тя произхожда от някакво аристократично семейство, не то е ясно. Детството... ето, това исках да видя. Сега, ако тръгнем по... Нали, айде да забравим малко клюкините, въпреки че и те са ни важни. Вижте сега, първата и линия, липсваща фигура на родители и с доста ниска енергия. И сега тук пише, че детството й не е лесно, защото родителите й се развеждат, когато тя е на 8 години. Въпреки всичко, тя е описвана като топла, така, обичаща деца, нали, обича децата. Значи, тук има като информация за нейното семейство, но ето, имала и тя, нали, още в началото родителите, то тук виждате, че има стъпка 8, която е, осмицата се свързваше с такава все едно енергия на смърт, т.е. няма енергия там, така да се каже, не че някой трябва да почине тогава. И 2 минуса.
Сега, друго обаче вижте за нея. Тя е в стъпката на P11. Когато си 11, това беше зародиша. И реално хора, които имат такава стъпка, как точно да го обясня, не могат да пораснат до край. Айде, нека така да го кажа. Или по-скоро имат като... Чакайте да го формулирам, сега ще ви го кажа. Тоест имат нужда пак, не точно като фигурата на деца, но да кажем нещо сходно, когато си в фигурата на деца, или ако си с тази стъпка P11, ти малко или много си зависим от другите. Айде така да го кажа. Въпреки че в нейния случай, нали, съдбата е доста по-различна. Логично е да е зависима от другите, защото все пак е в кралското семейство, после попада там, нали, беше с този Доди, да кажем. Нали, тя самата, въпреки че виждате, тя прави доста благотворителност, но реално това пак е било, не знам ако беше сама, дали щеше да има такъв успех. Тук ми възниква този въпрос, но няма как да знаем, защото това са вече ако, нали, разбрахме се, че няма такива ако. Но P11 това означава. Значи някаква зависимост, все пак. Може и да е свързана с емоциите, може и да е свързана чисто с като издръжка или като, да кажем, в семейството. Нали, от някой да зависиш. Нали, когато си един, дори тук не си в... защото ако помните стъпките, 11 и 12 са положителни стъпки, но там имаш като една зависимост, т.е. имаш да учиш, имаш да развиваш неща. Все едно си точно зародиша и после си се родил и си детенцето. И в двата случая сам не можеш. Имаш нужда от някой, нали, който да ти дава. Да те подхранва, ако щете, защото, нали, когато е един зародиш, той как ще оцелее? Само ако е нали, в корема на майка си, няма да оцелее, ако е извън. После детенцето, ако никой не го храни и не се грижи за него, пак само не може. Я да видим какво друго имаме. И тя умира на 36 години. Какъв е периода на нея? Вижте сега. Реално погледнато, на нея този период между 30 и 40 трябва да със сигурност е бил по-добър от между 15 и 30, обаче ето, тя тук влиза в един период, който се казва жена пари. Това тук е жена пари. Има един плюс и стъпката е 2. Сега, стъпка 2 припомням, че тук на ход влизаха много емоциите. Така, доста емоционално се случват нещата. Било то в отношенията, било с семейството, с децата, с няма значение с кого. Яна, аз тук имам един въпрос, точно във връзка. Чуваш ли ме? Да. Ето сега, както гледаме нейната графика, виждам, че мутацията е в 6-та стъпка. Но в този случай тя като не е доживяла дори до това нещо. Как се интерпретира? Тук горе. Да. И няма интерпретация, просто тя не е стигнала до там, разбираш ли? Не, тук това, което се гледа, значи ако си спомняте, имаме първа, втора, трета, нали, до 6-та линии. Това също са... тук информацията гледаме просто слабо място в тялото. И на нея, когато имаш мутация горе на главата, се проявява в различни неща. Може да имаш просто проблеми с врата, с главата, с главоболие, нещо тази зона. Но също се проявява, това го проверих с едни мои колежки, които си пишеха в групата. Едната каза, аз имам мутация на 6-та линия, аз нямам проблеми с главата или нещо, обаче аз просто казвам постоянно нещо в мене, джага мисли, премисля, върти, прави. Дали един вид има като едно, как да кажа, постоянно движение тук. Тоест постоянно някакви идеи, нещо е неспокойно, нещо иска да прави, нещо иска да променя. Със сигурност при Даяна това го е имало. Може и да е имало проблеми с съня или с врата или с главата. Не знам това, ако напишем, може да излезе някаква информация. В случая, като не е доживяла, просто гледаме тази информация. И също така, можем да видим, че при нея все пак има една мутация. Това е фигурата на братя. Значи при нея фигурата на братя, това, което навлиза, което се променя, е фигурата на деца.
Значи при нея, вие виждате, тя правеше много благотворителност и беше свързано с децата, също така, основно с децата. Аз тук също би го видяла, че при нея имаше тази като, как да обясна, фигурата на братя е свързана с благотворителност и фигурата на деца, нали, тук знаете, че е много обширна тази група деца, но при нея това го има. Значи едното, как да кажем, имаме застъпено и благотворителността и във връзка, нали, с децата. Може и още някакви връзки да видим, но мен ми трябва информация от нейния живот, за да мога да го интерпретирам, да кажа примерно ето. Но със сигурност тя за нея децата, знаете, тя и много пъти го е казвала, че са и били много, как да кажа, приоритет номер 1. Нали, първо нейните лични деца и след това всички други, знаете колко ходеше по болници, по разни там, как да кажа, места, асоциации и така нататък. Чакайте да видя някаква информация. Така че, Криси, така се гледа това. Я да видим. Добре, благодаря. Труден брак и развод. Страда от депресия и булимия. Така, я да видим какво друго пише. Тя става известна първо е с била хуманитарни... анорексичка. Да, имала е нещо. Била е анорексичка и после е булимия. Аз да, това, точно така. тези проблеми първо ги свързвам с тук и после отиват там. Разбираш ли? Нещо за момент изчезна. Каза ли още нещо? Не, казах, че да, Чакайте. това е било в началото, периода между 20 и 30 години при нея. Да. Какво щях да търся? Загубих си мисълта. Нещо за здравето ли? Или нещо друго щяхме да гледаме? Чакайте. Не, това за благотворителността исках да видя. Ама ние го знаем всъщност. Това е написано. Не, друго имах на ум. Сега ще се сета какво беше. Чакайте пак да говорише за здравето. За здравето може би исках да видя, да. При нея всъщност здравето има тази особеност, че е деца с тигър. И когато е деца и тигър, съм ви казала, че точно това, което се случва. Да, я да напишеме за здравето. Дали нещо... дали имала нещо проблеми с главата, с съня. Да. Това исках да видя. Сега това може и да не излезе, защото все пак се сещате, че въпреки, че за нея има доста информация, честно казано, може би най-много от всички така кралски. Мога да кажа, че е била най-открита и това се личи, защото пак ви казвам, когато си червеношийка, искаш, не искаш, някой път просто, как да кажа, излизаш напред. Особено ако си такава, нали, известна личност и в кралско семейство. Вижте сега какво пише. Даяна страда от депресия и тревожност. Тя признава, че се чувства самотна. Добре, това е свързано и с нали, фактите, че така отива в това семейство, но имала е някаква депресия след раждането на Уилям. Но това не е свързано толкова. Чакайте да видя булимия, да. Страдала е нервоза, хранително разстройство. Човек се храни компулсивно, след което предизвиква повръщане. Тя споделя, че чувството за липса на любов и контрол. Така. Значи имала е нужда от любов наистина. Това стъпка 11. Тя го е преживяла доста как да кажа, по-емоционално от други. Ето пише, че освен психологическите страдания, Даяна не е имала сериозни хронични заболявания. Въпреки това, често е била изморена от стрес, диети и натиск. Имало е проблеми с кръвното налягане също така. Колко е вярно това, но нещо има вярно със сигурност. Значи, въпреки всичките страдания, нали, тя се превръща в символ на емоционалната устойчивост и съчувствие. Използва собствения си опит, за да помага на други хора, страдащи от психични разстройства. Значи някой път е точно това. Аз лично булимията и анорексията ги свързвам по-скоро с проблем тук първо, а не толкова, може би ще съгласите, че е точно това, нали? Реално ти имаш някаква представа за себе си, която не е вярна. Ето тя се храни, изведнъж казва, не аз как, нали, нещо, не знам, не съм много навътре в тези двете, знам горе-долу какво съм, но не съм навлизала навътре така да видя точно каква е разликата между едното и другото, но знам, че са по-скоро
проблеми тук. И със сигурност при нея са се развили, защото тя влиза в този брак, била е разочарована, че нейните родители са се разделили. Най-вероятно тя си е представила, че този човек ще се грижи за нея. Сега не знам там. Аз лично никога не ми е бил симпатичен, не знам тя как се е привързала към него, но може би така по стечение на обстоятелствата. Ама аз знам, че брака е уреден между него и нея. Аз щях да кажа, и брака е бил уреден, но аз си мисля, че тя в началото... Иначе той първо е по-възрастен от нея, доста грозен. Абсолютно. Той е бил тогава и във връзка с Камила, още тогава е бил във връзка с нея. Но аз въпреки всичко, когато съм и виждала нейни, как да ви обясня, мое вътрешно усещане, може и да бъркам, аз си мисля, че тя, самия факт, че се жени и че ще бъде в това семейство и дори с него, аз в нея съм виждала като една радост. Може и да го е изиграла, но честно да ви кажа, бидейки... Ами не на сватбата, там снимките, може, аз защото съм по-така възрастна от вас, когато даваха сватбата и всичко, тя наистина в очите имаше радост и щастие. Нали доста така един период към... от живота й и после изведнъж вече посърдна и... така, помръкна. Да. Моето усещане наистина е такова. Аз съм гледала, защото аз се интересувах от нея, много интересен факт, само набързо ще ви споделя. Обаче в София баба ми и дядо ми живееха в Люлин, в квартал Люлин. И точно в съседния вход имаха едни приятели, мъж и жена, които са били на сватбата. И когато ходих в тях, те си държаха на стената някакъв подарък и бяха много горди. Не мога да ви кажа нещо по линия пак на посолства, на нещо, нали, такъв тип. Бяха си много обикновени хора. Обаче аз си спомням, като отидох и може би оттам се запалих, нали, почнах така да я харесвам и да знам за нея, но няма да забравя тези хора. Казаха, виж, тук ние сме били на сватбата. И аз казвам, стигаме да познавам хора най-обикновени от Люлин. Просто това като информация, но искам да ви кажа, че дори те бяха, доколкото си спомням, казваха, че нали, много хубава сватба, много така, нали, бяха много въодушевени, много впечатлени. Но моето лично вътрешно усещане е, че тя в началото е била щастлива и радостна и наистина тя се разочарова от него. Защото аз съм виждала други, например се сещам за една, тя е южноафриканка, как се казваше, женена за този, как беше този принца на Монако. Нали не бъркам, той се ожени за една южноафриканка. Нали, тя е бяла, но от Южна Африка. Това момиче, аз винаги съм и виждала една направо тъга в очите и винаги, нали, тя е била просто като, не знам, но Даяна съм я виждала, често казвам. Да, този Алберт, той май се ожени за една. И тя много посърна. Да, ми те казват, че той е бил гей попът. Не, там има много тъмни и мръсни неща, не искам дори да говорим за тях. Както и да е. Тя е видяла истината от първо лице и най-вероятно е изтръпнала тотално, както и да е. Но специално за Даяна, да се върнем, аз може и да съм чела неща, защото съм се интересувала през годините. Тя се е разочаровала искрено. Аз мисля, че тя е вярвала, че въпреки всичко, нали, може да бъде с него. И аз си го свързвам с това, че родителите са и се разделили. И аз си мисля, че много често деца в такива семейства, те точно за това мечтаят, особено момичетата. Нали? Единият вариант е мечтае за хубав брак, да не се разделят, всичко да е окей. Другия вариант е просто следва стъпките без да иска на родителите и, нали, примерно има неуспешни бракове. Нали? Това са за мен двете крайности. Аз мисля, че Даяна е била в тази първата. Нали? Искала е нейното семейство да бъде успешно. И може би дори като някаква приказка, според мен си го е мечтала, казва, ето аз сега се жена, той е принц, той е такъв, и в един момент явно разбира, че той нито иска да е с нея, не знам, разбира, че има връзка с тази другата и малко или много това всяка жена би се разочаровала, особено на такава позиция, защото тя е била задължена да бъде в този брак, не е могла да си тръгне. Защото едно е да разбереш, че мъжът ти изневерява и да кажеш, трудно, като Тина, нали, трудно, лесно, ама ще се махна от него. А Даяна, дали са и дали да се махне? И да каже не, нали. Та не знам, това са си мои... Но факт е, че, как да кажа, за това идват проблемите на нея. Добре, друго, какво интересно имаме за Даяна? То много интересно неща. Само ако може да вметна, че нали така се говори, че принц Хари не е от Чарлз.
Ами то реално, знаете ли какво друго пък аз прочетох, че дори Уилям не бил от Чарлз, ами бил тук от испанския крал, че имаше снимки, че си приличат. Имаше една снимка, в която така тя много се усмихва на този Хуан Карлос. Мене лично ми е много странно и не го виждам аз, но знае ли човек? Та има много теории, че дори, защото той пък е голям женкар, това със сигурност е така и през него са минали много жени. Това може да ви бъде, понеже сме го обсъждали и него, както и да е. Но не знам, има много теории. Дори за Уилям съм чела, че той пък бил от Хуан Карлос. Аз знам ли? Не знам. Захари е по-вероятно според мен, защото вече тогава е минало някакво време и тя явно се е осъзнала, че този мъжа и Чарлз не си изпълнява съпружеските задължения. Не е стока, дали е изпълнява, какво е правил, това тук вече не знам, но вижте, за тия кралските семейства там има много, как да ви кажа, аз даже много пъти не искам да обсъждам, защото съм чела много неща и там, как да ви обясна, дори бях чела за Уилям, че неговите деца биологични не ги е раждала тази, как се казваше? Кейт. Не знам, честно да ви кажа. Чела съм, че дори тази Кейт е мъж, а не е жена, защото е много слаба, наистина фигурата е. Не знам, и това може да е вярно, че в тия кралските семейства нарочно правят, мъжете ги правят жени, жените мъже и там ги женат и правят някакви. Не знам. И затова много не ми се иска да обсъждам, защото съм чела много гадни неща, които ще влезем в много грозна тема. Не, влизаме и между другото не е хубаво да се бутаме в тия неща, защото как да ви обясна, има, не знам аз точно как да ви го обясна, но не можеш тук така за всеки да говориш. Да. Ако така мога да ви го кажа. По най-така деликатен начин, по някакъв начин разбират и не само, че разбират там са много такива енергии, които аз лично не бих искала да влизам в тях. Честно казвам. Правилно. И да са живи и здрави, но не им е чиста работата. Понеже стана въпрос за Хуан Карлос, само да ви кажа интересна информация и аз тази година и следващата чакам. Моята учителка беше направила на цялото кралско семейство, както са графиките, примерно както гледаме сега тази графика на Даяна или на който и да било, тя ги беше съпоставила, беше направила на София, която е кралицата, на краля и на сега новия сина му, който взе този Фелипе и Летисия. И реално, просто сега тези години, 25-26, абсолютно на всички енергиите им бяха много надолу. И нейната прогноза е, че няма да успеят да задържат, сега да не го казвам точно властта, но ще им бъде много трудно, понеже и четиримата няма кой да задържи, дет се вика да издържи на натиска, не знам какво ще стане. Да видиме. Но и това се прави като прогноза. Отделно там, когато съм ви учила да сравнявате така наречения любовен хороскоп, това е най-общата дума, но реално тук се виждат взаимовръзки, примерно ще издържили, ето дори ако направим на Даяна и на Чарлз, най-вероятно не са били един за друг, ама изобщо. Както на този Хуан Карлос и на София и на други така, се гледа. То всъщност за това служи. Аз му казвам любовен хороскоп, но всъщност то е съвместимост. По нейна прогноза тази дъщерята на... Сега малко отивах към кралските семейства, защото мен ми е много интересно. Тази дъщерята на Фелипе няма никога да встъпи, т.е. няма да бъде кралица. Няма да успее да вземе властта, ще видим, не знам, много ми е интересно, чакам да видя какво ще се случи. За тези не сме обсъждали, за английското, защото може би сме в Испания и повече ни е вълнувало испанското семейство кралско, но има доста неща. Само нещо друго искам да ви кажа много интересно. Всички семейства кралски се интересуват от астрология. Това предполагам, че го знаете, не ви казвам нищо ново, но и се допитват, и търсят, и гледат, и кога е благоприятна енергията, и кога да предам на сина ми трона, и кога да се откажа, кога да абдикирам, кога да се оттегля. Тази подходяща ли е? Примерно тук те са видяли тази София, тя се занимава с астрология и тя е видяла, че не може да се оженят двамата с тази Летисия, но
Не знам какво са гледали при Чарлз и Даяна, може би да са гледали нещо. Или не знам, има неща, които, но със сигурност и те следят. Дали е един вид астрология или някакъв друг, със сигурност гледат какво се случва с енергиите. Това просто ви го казвам, със сигурност е така. За известните личности, мисля си, че и те се допитват. Сега дали имат астролози, най-вероятно имат. И така нататък. Следят си енергията, защото виждате, че не е без значение. В петък, мисля, че ми писа, имам една жена, която с нея ми е много трудно. Обаче ето сега разгеле. Значи аз си бях направила хороскоп и казвам, труден ти е периода. И тя пак не, Яна, ти ми каза, то не върви, нали, много ме тормозеше. И сега разгеле, нали, най-накрая си признаш, тя не искаше да го признае. Аз си казвам, тази година ти е била като 2014, аналогична. Не, мене 2014, такава ми беше, онакава ми беше. Някой път дори човек не си го осъзнава. Та всъщност какво ми написа тя? Тя ми казва, друго е, нали, като знам каква енергия ме чака. Аз казвам, съгласна съм. От друга страна искам да ви кажа, че някой път дори да си знаеш енергията, не винаги, как да обясна, действията са ти свързани, т.е. някой път ти си наумил нещо, особено ако си бик, особено ако си инат, особено ако си човек, който се е захванал за нещо и не иска да го пусне. Ти можеш да му кажеш, енергията в момента ти е трудна или няма да се случат нещата, няма развитие, примерно тази връзка. Обаче въпреки това, нали, някой път ти идва тази информация, не винаги човек я използва, което също е част от плана, дето се вика. Тоест, ние сме си дошли тук с някакви стъпки, които искаме да минеме. Някой път сме си сложили вариант А и вариант Б. Ще тръгнали по път А или по път Б. Те са предвидени, нали, като опции. Обаче дали ще тръгнеш, вече зависи от моментното състояние на... Така че имайте го в предвид. Това много често хора, на които ще им правите хороскоп, казвам ви го не заради друго, а защото го наблюдавам. Аз съм спокойна вътрешно, защото знам, че ще е така. И ето тази жена, просто я чаках, но тя психически много ме изтормози, защото ми пишеше постоянно. Имаше периоди, в които Яна, сега пак не ми върви. Нали, един вид се опитваше да ме упрекне, нали, че съм ми казала нещо, пък то не било така. И аз стискам зъби. Докато дойде момента, в който, нали, Аджеба призна си и каза, нали, тръгват нещата. Ама някой път човек, имайте предвид, когато човек е в труден период, трябва да бъдете как да кажа, как е правилната дума? Да си замълчите. Защото някой път ще ви се случи да направите хороскоп и човек да ви каже, ти не е така. Не е така. Ти не позна, ти ме излъга, ти ми каза друго. Обаче идва момента, не всеки ще си признае, но пак евала на тази жена, защото тя е дракон. Тя между другото е дракона. Това също го гледайте. Когато някой път правите хороскоп на човека и да кажем се случи нещо и вие се очудите и казвате защо се случва. Веднага отидете, вижте каква е фигурата, каква му е енергията, има ли тенденция този човек да се държи така. Нали, тези неща се виждат. Аз когато правя курсове, просто от любопитство, но все пак гледам какви хора са се включили. Нали, с кой ще ми е по-трудно, нали, кой е по-инат, кой е по-скъпаци. Има ги тия неща, виждат се. И така. Но това няма нищо лошо. Смисъл, пак казвам, ние сме си дошли с нали, някакви неща, които трябва да ги изживееме. И да, в един момент, ето вие всички, които сте, било е предвидено да се занимавате с астрология, както и за мен е било, със сигурност. Друг е въпросът, има хора, които никога няма да се докоснат нито до идзен, нито до някаква астрология, до нищо, нали. Няма, но това е просто техния избор. Добре, малко се отклоних, но все пак исках да ви кажа тия неща. За Даяна, не знам, ако искате следващия път, ще го разгледаме по-подробно. Подгответе се с автобиография, с разни периоди да видиме и може да си изберем още една личност, защото Даяна по-бързо ще я свършиме, като Тина Търнър.
Най-вероятно и за да Ами може да да се вземем тогава да използваме. направим съпоставка и на Чарлз. Ако иска девойките, аз Може, само давам може. предложение. Ако е Имам интересно, така. ако е интересно, да, няма проблем. Или помислете за кого би ви било интересно. Да, може пак от кралското семейство, може за Чарлз. А той, между другото, какво се случи с него? Сега аз спрях да следа от Той май последно, което четах тук в норвежкия вестник, май е болен от рак. Да, ама нали щеше да оставя, какво беше? Щеше да пуска кокала, пък не го... Ушки още не знам. Тук е малко колеблива пресата. Май още Аз не е не готов чета да го направи, но го мисли. Някакви такива неща са. Криси, Да хубава остави неделя. на Уилям. Криси пише, че ще излиза. Тук ли си още? Добре. Да, тук съм. Още искам само да питам, тъй като говорим за кралски особи, мен ми е интересен хороскопа на Стефани от Монако, когато и дойде ред. Не знам дали ще й дойде ред, но ако искаш ти предварително вземи, изчисли нещо, напиши нещо. Примерно кажи, тук видях, това ми е интересно и да видим, ако захапеме всички, може и да я обсъдиме. Да, защото там е интересно това кралско семейство. Добре. И Между другото, от тук доста време испанското нищо също не доста говоря. пиканти. Да. Не ми се иска много да отиваме, пак ги казвам, към кралските семейства, честно казвам. Но, добре, значи за следващия път трябва да решим, аз ще ви пусна, може би, айде да не е днеска, че е неделя да си починете, но може би от утре натам ще ви пусна да ви подсета, да кажете за кого да включиме. Дали Чарлз да ги сравниме, би било добре, или ако искате някой друг, не е проблем. Може някоя друга жена да видиме, както решите. Аз съм за Чарлз. Добре. Ще го И аз съм за Чарлз, защото ще ми е интересно съпоставката между Даяна и Чарлз. Да, ще бъде доста интересно. Аз лично предполагам, никога не сме правили, пак ви казвам, дори аз лично не съм, защото има някои, които мен са ми интересни и аз влизам и си ги гледам, нали? Не съм влизала, но предполагам, че ще имат доста малко, честно казвам. Малко така, но да видим. Добре, и друго какво щях да кажа? Друго, което си мисля. Аз ви предлагам да си се виждаме в съботите. Поне така бяхме почнали последните пъти. За днеска разбрахте защо го изместих, заради първи, защото си казах сега първи, нали. Предположих, че е по-такъв ден и няма да искате, нали, да имаме среща, въпреки че, нали, реално не пречи, но това също ще ви го пусна и да видим сега ноември пак ще си имаме среща. Тоест тази среща ни е от октомври, не ни е от ноември. Да ми кажете, кога може пак към края, примерно 22, 29. За мен е по-удобно събота. Да, аз искам да е събота и знаете, че последните срещи ги правихме в събота. Аз затова, че онзи ден се обърках и по инерция написах, ще се видим в събота. И нещо, просто съвсем се бях заблудила, иначе линка си го бях направила в календара за неделя, всичко си е в неделя. И в един момент нещо гледах някакви други неща и си казвам, чакай то втория неделя, защо? И понеже беше минало време, защото щях да вляза и да коригирам съобщението и затова ви написах, нали, че нещо съм се заблудила. Добре, ще бъде за събота, даже аз ви предлагам да е пак последната, за да имаме време първо да мине, да се оталожи, да си изгледа който иска тази среща, да изчислиме неща и така. Добре, това ще го обсъдим. Значи най-вероятно ще са Даяна и Чарлз, но все пак ще го пусна да кажете. То вие сте основните. Кой друг? Другите ми гласуват и никакви ги няма. Не знам, аз трябва да пиша лично да видя. Ще влизат ли, няма ли да влизат? Защото аз това, което не съм съгласна, е да се гласува, обаче после да не се влиза. И така реално се променя картинката на... Нали ме разбирате? Примерно, 3 човека казват, че дойда и не идват. И реално срещата е могла да бъде, да кажем, за другата дата, когато могат да влязат повече хора. Все едно броя грешно, разбирате ли? Има празни вотове, така да го нарека. Добре, това са подробности. Спирам записа.